Я давайте как различие правила. Лепки. А как она? Как ты тоже? Как тебе? Здравствуйте. Здравствуйте. Что там надо? Marcelo, tu tá mais nervoso? Zet me не може да чупя една яд. Баха, представиш. Елдис мине. Bare de ne kira hinter Matei. Gæslind. Ha, usta otadı. Michael! Ben siz geçire kazanırım. Siz bu sırada bir vakitiniz. Елдис мине. Baby. Как има вече Микел? Нали къде си да не си там просто где да сам мисля. Я не ес пак. Служи това. Чакай. Служи венчет. Не. Служи венчет. Сега ще пусна. Да, Мич. Čakaj, to tukaj ćem veriti kad te na kelosni. Sutki ti kjera kad bi čala kao? Добре. Айде, келки чекай. To tukaj kana ideja, da kideki. Ya chico ya chirak chibe kılırım namazı kulu kaçı. Много работа. Най-доброто в село Кришата тя. Няма по-висок от нея. Направо е Саманта Фокс. Само че е газъл на Саманта Фокс. Баща е дръбен, майка е дръбен, брат е дръбен, какво да прави? Ако се дървате две. Ти вари си изкастрирай малко зъбите. Вари ги изпили ги. А колко пари искаш? Най-хубавото момиче в село Пелиша. По-хубава няма от нея. Впрочем, извинявайте, грозно. От село Пелишат ли си? От Ванна съм, що? От Ванна? Ванна, от зъби не можеш да прикажеш. От Ванна, що? Сено, че Веска Купината ти е майка. Коя? Веска Купината. Така пошъл. Катлените очи има. И косата ти е същата, като на Хрисинка. На главата. На главата жена. А? Малко носът ти е малък. А за пръстите да не приказвам. Направо са ударени с чук. Аз ще. Влизам сега. Папина. Папина!
Zapowiadaj. Papino, sakiewka. О, чакайте, чудовище ще оплаши другите. Това е моето куче. Това е моето кученце. Една седмица си го взема. Хамбургерски дог. Да ти имаш конски зъби. А, човек!